Кой беше този дед ма спря, си говорим? Кополита бил вътре в сградата някъде, ми издава. След като... Уважаеми господин кмет на община Карлово, госпожи и господа представители на местната власт, скъпи приятели на 61-а странска бригада, господа офицери, сержанти и войници, представители на Светата Православна Българска Църква, драги гости, колеги от Съединените Американски щати, Испания, Германия, Гърция, колеги, днес е един особен ден за бригадата. Всички ние ще присъстваме на ритуала полагането на основния камък за изграждането на православния параклис Свети Мина. Искам да кажа няколко думи преди да дам на представителите на българското духовенство да отслужат този свещен ритуал. Българската църква, вярата са онези водещи начала, които са успели да съхранят българското в нас. Българската църква е онази институция, която продължение на векове е съхранявала и допринасяла за българщината. Особено във времето на петвековното турско робство. Без църквата, без свещеници сме щели да бъдем загубени като български народ. И веднага след освобождението, когато се възстановяваше българската държава, българската църква продължава да играе огромна роля. И още с създаването на българската войска, земска войска, 1879 година, една от институциите, която е учредена, е именно тъй наречения полкови свещеник. Тоест, във всеки един полк е имало свещеник, е имало православен храм. Място, където всеки един офицер, сержант и войник са могли да посещават тези храмове, да се уединяват, да остават със себе си, да черпат вдъхновение, вяра и упование във своите сили. Включително когато са тръгвали в битка, те са получавали причастие преди всяка една битка, преди всяко едно сражение. И това е било до 1946 година. Поради така стеклите се обстоятелства, след 1946 година премахна тази институция, която към днешна дата официално не е възстановена. Но в поредица поделения на българската армия, през последните 20 години се изградиха, а съм уверен, че ще продължават да бъдат изграждани параклиси. Знаци, символи на българщината. Всички тези думи ги казвам с това, за да бъда разбран от всички тук присъстващи. Това не е просто една приумица,
една прищявка, която е от ден до пладни. С полагането на този камък, основоположен камък, този параклис ще съществува във веки веков. Бригадата може да я няма. Това е изключено, но параклиса ще остане. И вярата в доброто ще остане. Във всеки един от нас. Аз искам да благодаря и на нашите гости. Няма да ги изреждам всички, с цел да не неволно да пропусна някой, че днес те намериха време да бъдат сред нас. Аз се надявам, че и в процеса на изграждането на праклиса, защото те първа ще имаме трудности, на които ние ще ги преодоляваме, очаквам всички те да се включат в тази благородна кауза. И както е казал поета, ученият с ума си, чорбаджията с парите си, сиромаха с труда си, всеки един от нас да допринесе и да допринася за изграждането на този параклис. Аз споменах, че неговото име е Свети Мина, ще бъде по-точно. Свети Мина е един воин, православен воин, който е загинал в името на Господ, в името на вярата. Той е закрилник на семейството. Той е закрилник на жената, на унеправданите. И аз смятам, че тук има голяма символика, поради факта, че Свети Мина ще закриля всички нас, и военнослужащи, и цивилните служители от бригадата. Защото нашата професия е отговорна, високо рискова, а той е закрилник на сакатите, на унеправданите. И нека Господ да бъде с нас, а той ще бъде с нас в това благородно начинание. И така предоставям възможност на представителите на Светата Българска църква да отслужват водосвет и молебен и да извършат самия ритуал. Благословен Бог навсегда, ни призна и во веки веков. Святото Евангелие, мир Божий да бъде над всички вас. И Духови Твоего. От Иоанна Свято Евангелие ще се прочете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Богоноври ми въздези Исус в Иерусалим. А в Иерусалим, Бравче, Борде се намира капалня по-еврейска, наречена Бетисда, която има пет притвора. От тях лежаше голямо множество болни, слепи и сигнали, които чакаха да се развижи водата, защото ангел Господен от време на време слеше в капалнята и развижваше водата, и който провлезеше след развижването им, поздравяваше от каквато е болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава. Мир на Господа.
Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мир, свиши за спасение на нашите души. Господу да се помолим. Господи, помилуй. За този свети параклис и за оние, които ще влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божий, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За преосвещеничен наш митрополит Николай, за честното презвитието, за дяконството в Христа, за целия притчи народ, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, село и страна, и уния, които с вяра живеят в тях, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За тая вода лечителна, за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословеното Йорданово, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защити и спаси, помилуй, не запази, Боже, за Твоята благодат. Господи, помилуй. Като се изпълним с всички свети и пресвятата преблагословена, славна владичица наша Богородица и присно Дева Мария, нека сме в себе си веков. Повързай, Боже, да ми избавиш, повързай, Господи, да ми помогне всички срам да потънат, които търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмих уния, които ми желаят зло, да бъдат обърнати назад, за дето ми хулиха, които ми казваха: о, добре, добре. Нека се зарадват и развеселят за тебе всички, които те търсят и които обичат твоето спасение, непрестанно да казват: велики Бог, аз пък съм беден сиромах, Боже, повързай към мене. Ти си помощ мой, избавител мой, Господи, не се забавяй. Господи, да се помолим. Господи, помилуй. Боже, Вседержителю, който си сътворил небето съзнание и си основал земята върху нейната опора, Създателю и уреднику на всичко, милостно погледни, а на нас Твоите люби, които сме събрали, се помолим и им, а благословим на този Твой род, предстоящ на Твое воинство, което Он, ай пожелал и им всички заедно с Него, ме закрепим на този молитвен дом на твърд камък и го остави според Твоите божествени думи в Евангелието, тъй че нито вятър, нито вода, нито ум, никакво изтъпление на тъмнята да може, но да победи тези, които с вяра прибягват, благословим, а да бъде завършен и тези, които ще им пристъпят на Него и ще се молят, благослови, да получават това време, а милост от Тебе, благодат и сила, духовна храна за душата и за сърцето, защото а Твоя власт, Твоя царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега, всякога и во веки веков. Амин. Господи, да се помоли. Господи, помилуй. На тази молитва във вам този час и да благословиш о доброто, о намерение на тези Твои раби. Милости бъди владиком, приеми благодарността и благослови Твоя ястие от месо, както се благословил Оведа, който да бъде верния Авраам и Агнето, което е чрез предан това да се представам, прослави Твоето пресвято име. Отец и Свети и до сега, всякога и во веки веков. Скому
съпротивния даруй, и Твое съхраняй, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя. Благославя се и се полага този основен камък за изграждане на нов паракес, храм, дом за молитва, посветен на воля на свети имена, за прослава на Святата Единосъщна и Животворяща неразделна Троица, в името на Отец, Син и Святий Дух. Амин. Амин. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. Братя и сестри, господин бригаден генерал, господин кмет на община Карлово, скъпи гости, братя войни. Наистина, днес е особено радостен ден, защото много е противоречив пътя на човека във времето. Има много противоречия вътре в нас и около нас. Относително е това щастие, какво точно представлява то, но всеки човек, който се е родил на този свят, се стреми да намери удовлетворение на своя път, на своето житие, иска да бъде значим, иска да постигне земното си щастие и много често изпада в противоречие със себе си, какво точно е това и какъв всъщност е пътя му. Така човек се лута напред и назад, докато намери пътя към Бога, защото най-голямото благодеяние, което е дадено на човешкото естество, това е вярата, преди пола, преди всички други дарби, които ни е дал Бог. Ние сме направени да бъдем вярващи и сме наречени в Евангелието венеца на творението. Пък и във всички други религии виждаме, че има стремеж към това съвършенство. И когато човек намери пътя, тогава живее по-добре, по-качествено и радостно. Още от тук, в времето, намерил пътя и докоснал се до Бога. Истинският храм смение душите и сърцата. Тялото на човека е храм Божий. Но храмовете, които строим, те са символ на небесния кораб на спасението, чието кормчия е сам Христос. Затова не без Божия промисъл е определено
този храм, който ще се изгради, да бъде посветен на един от войните, който беше доблестен, който беше обичан от всички, макар и римски войник. Искам да ви разкажа, някой може от вас да знае тази случка. Има един манастир близо до София на Свети Мина, как един възнак му се явил Свети Мина, а той бил художник и по-късно е станал основател на реставраторската школа в България. По-късно е изпаднал така в, нали, устарял, изпаднал в немилост. Той започнал да рисува и да прави различни картини и колажи на по-заможни хора. Направил една така хубава, тежка рамка. Но един път на сън му се явил един мъж и му казал да му направи икона. И му казал как се казва, но той забравил. Втори път му се явил и той като мъж не обърнал много внимание на този сън, но трети път му се явил. А култа към Свети Мина не е така популярен в Русия. Свети Мина е известен в пределите на Римската империя, защото той е бил така изявен воен. И когато този човек в последното си съновидение го видял, веднага станал и го нарисувал. И после по много интересен начин, с много препятствия и перипетия, той занесъл тази икона и оставил, а то било в същия ден, в който се чества паметта на Свети Мина. Така после бил издирен и по този начин се разбрало всичко това, което се е случило, защото той наел един човек с каруца, трябвало да мине там три реки, Суходолска и още две. Каруцата затънала, човекът, който обещал да му свърши това дело, се забавил и отказал в крайна сметка. И този човек се помолил на Бога, взел тази тежка икона и я занесъл сам. Оставил и си тръгнал без да каже на никого нищо. Така, когато свещениците излезли да направят водосвет пред нея, едно сляпо дете прогледнало и попитало майка си на шопски диалект: мамо, това цвеки ли са, не това цветя ли са? А там били всичките му роднини, баща, майка, братовчеди, дядовци и баби. Последвало разследване и така нататък. Сега това е един така духовен оазис край София, който мнозина посещават. Казвам това, за да припомня, че Бог допуска чудесата, за да видим и да може да намерим живата вяра в себе си и за това, че Свети Мина, заради ревността му по Бога, Бог е благословил с такава благодат, за да може да ни помага в житейските неща, да защитава честта на жените и прочие. Господин генерал вас спомена и във вашето отговорно служение вие определено имате нужда от Божията помощ, а нашите предци, войни, са го показали, че винаги са се уповавали на Бога, с молитва са тръгвали и така не е имало загуба, с молитва са тръгвали и са се завръщали живи, преминавайки през огън и жупел. И така са дали пример и на нас. И аз искам да предам поздрава на Негово високо просвещенство, Пловдивския митрополит Николай, който трябваше да направи полагането на този основен камък, но по стечение на обстоятелствата не успя, който се радва много за това, защото наистина е радостно. Трябва вярата ни да бъде жива, за да може да успяваме да извървим пътя успешно. И тук ще бъде място за всички вас, за да може да останете насаме с Твореца, да споделите вашите тегоби, вашите нужди, вашите радости, защото Христос е казал: елате при мен, отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. И виждаме, че всички наши големи полководци са били вярващи с ясно съзнание и упование в Бога, затова и са побеждавали и Бог ги е благославил.
Дай Боже Бог да благослови, да преодолеете всички изкушения, защото когато човек реши да направи нещо добро, винаги има и съпротива от страна на врага, на Бога и на човешкия род. Но аз съм сигурен, че с основното действие на господин генерал Шевиков, това ще бъде факт и това ще бъде за вас място за благословение и полза за ваши души. Дай Боже и да се служи и света Божествена литургия тук в пределите на бригадата за ваша духовна подкрепа и благопреспяване. И сега искам да прочита послание, което в такъв случай се слага в този отвор и се загражда. И това кандило, защото има много често описани случаи, когато е разрушен храм и намират неговите основи, намират това място. И макар че са минали стотици и хиляди години, се оказва, че това кандило гори. А това знаем, че е свърхъестествено благословение за тези, които търсят да намерят истината. В лето 2013 от Рождество на Христа Спасителя на 28 май при светителството на Негово високо просвещенство Пловдивския митрополит Николай, предстоятеля на Пловдивската богоспасяема епархия и при служението на бригаден генерал Димитър Шевиков, командир на 61-а стрелска механизирана бригада, в град Карлово се положи основен камък за изграждането на храм, посветен на война свети имена, за благословение, подкрепа и спасението на служащите в бригадата, в чест и прослава на святата единосъщна и неразделна Троица, Отец, Син и Святий Дух. Амин. Нека да бъде благословено и аз също приветствам от името на братята това ваше добро дело, защото, знаете, има много поговорки, кой как подрежда живота и пътя си и към какво се стреми. Един иска да направи къща, друг възпитава децата си, но повече от всичко това е човек да направи храм на Бога Всевишни, за да се слави името на Света Троица и чрез вас, което няма да ви се отнеме и във веки веков. Амин. Твое сохраняй, крестом Твоим жить.
си, Господи, люди Твоя, и благослови да сохраняй Христом Твое жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивия даруя, и Твое сохраняй Христом Твое жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному болгарскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняй Христом Твоим жительством. Христос воскресе из мертвых, смертью смертно Бога сущего Бога живота Бога. Аминь. Аминь. Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Слава Богу за всичко! Слава Богу, че Бог благослови да направим тази крачка и да се положи този основен камък, да бъде за благословение, дай Боже, да се възродим духом. Защото знаем, че има ли православие, има ли и България. Няма ли православие, няма ли и България. Колеги, началото е поставено. От сега на сетне, с нашата воля, нашите умения да завършим сравнително бързо и паракес, да реализираме до края тази идея. И както повелява и Ганона, за здравето, благодействието на всички нас и нашите семейства, нашите близки, заповядайте и на един благословен обяд на Курбан. Идеята дойде през есента на миналата година, 2012 година, когато като новоназначен командир на 61-а бригада, по време на опознавателните срещи с целия личен състав, аз им предложих тази моя идея да бъде построен православен храм, паракес, в района на бригадата и единодушно целия личен състав бях подкрепен. Като се спряхме на и да изберем кое име и тъй като беше деня на Свети Мина 11 ноември, това спонтанно име се наложи, така да се каже, на паракеса. Но виждате, че като реализация на тази идея отнема, за жалост много често, доста голям период от време. Преди 7 месеца се обсъди, се взе като решение. След 7 месеца, аз съм щастлив, че днес направихме първа копка или положихме основния камък на паракеса в бъдещия. И сега предстои най-трудната част да съберем необходимите финансови средства, да закупим материалите и да започнем самото изграждане. Моята идея, желание по-точно, е за празника на бригадата, 2 октомври, да бъде осветен и открит паракес. Кой е проектанта и кой проектира и откъде ще се набира средства? Проектанта е господин Атанас Коджабов от град Смолян. Искам да кажа благодарността не само моя, а и на целия личен състав на бригадата за жеста, който той направи, архитект Коджабов, с параклиса. Естествено, че той трябва да бъде съобразен и с църковния канон, той е съобразен, одобрен
от митрополит Николай, така че имаме от гледна точка на Българската православна църква разрешение да се строи в този вид паракиса, а средствата изцяло са събирани доброволни средства, набирани от личния став ще бъдат набрани средствата, кой сколкото може да отдели от насъщния си залък колегите военнослужащи, но и очаквам тук от бизнесмени, от общините Карлово, Сопот, Казанлък, Павел Баня, патриоти, родолюбиви граждани, представители на частния бизнес, всеки с каквото може да подпомогне във вид на материални средства, тъй като са необходими строителни материали за изграждането на паракиса. Иначе като експерти, като строители, бригадата разполагаме с достатъчни брой квалифицирани кадри. Ще има ли крипта и към нея? Не, крипта няма да има поради естеството на терена, където ще бъде построен, но тук на терена, огледално разположен, ще има музей. Тоест, сграда почти с размера на паракиса, малко по-голяма, където ще бъде развърната музейна експозиция за историята на военните формирования в гарнизон Карлово и 61-а бригада, като приемник на три бивши формирования.